покажем как се провежда интервю за работа, учебно-тренировъчна фирма Уникални технологии ООД, професионална гимназия по търговия и ресторантьорство, град Враца. Планово заповядайте. Добър ден. Добър ден, здравейте. Пламен, приятно ми е. Обаление Йорданова, заместник управител на ОТФ. Приятно ми е. На мен най-много управител на ОТФ. Приятно ми На е. мен също, аз съм заместник управител на ОТФ и се казвам Теодора Тодорова. Заповядайте. Благодаря. Как сте? Притеснени ли сте? Добре съм, благодаря. Не съм притеснен. Добре, ако сте готов, да започнем с въпросите. Добре. Така избрахме вашата кандидатура, защото е най-подходяща. И първият въпрос е: имате ли трудов стаж? Да, имам 2 години трудов стаж. Завършил съм в Софийския университет в град София. Добре, защо точно решихте да кандидатствате за тази позиция? Защото смятам, че мога да се справя и тази позиция ми харесва. Имам нужните качества и умения. Благодаря. Защо трябва да назначим точно вас за тази позиция? Защото имам опит с тази специалност и мисля, че мога да се справя с нея. Чудесно. Сега да ви попитам какви умения притежавате. Притежавам позитивно мислене, добра работа в екип и лоялност. Благодаря. Какви други езици знаете? Английски език ниво C1 и немски език ниво B1. Какви предизвикателства сте срещали по време на стажуване? По време на стажуването си имам възможността да работя в екип с професионалисти и да се включа със своите идеи в разрешаването на професионални проблеми. Да попитам какво заплащане очаквате от нас? В зависимост от моите постижения, около 1200 лева. Благодарим. Как виждате себе си след около 5 години в нашата компания? Добре, развих си много проекти, очаквам да се разбирам повече в тази фирма. Имате ли въпроси към нас? Имам 2 въпроса. Първо, какво е работното време? 8 часов работен ден на 5 дневна седмица в централния ни офис и 30-минутна почивка. И втория ми въпрос е: какви социални придобивки могат да очаквам? Ние предлагаме допълнително здравно осигуряване и ваучери за храна. Добре, благодаря ви. И ние благодарим, ще ви се обадим за допълнителна информация. Довиждане, хубав ден! Довиждане, хубав ден! Чао и лек ден! Чао! Сега нека ви представим интервю за работа с Николета от 8 клас, специално с електронна търговия. Николета Кирилова, заповядайте. Здравейте, добър ден! Здравейте, Николета Кирилова, приятно ми е. Евелина Йорданова, заместник управител на ОТФ. Николета Кирилова. Дана Иванова, управител на ОТФ. Теодора Тодорова, заместник управител на ОТФ. Как сте? Притеснена ли сте? Добре съм и не съм притеснена. Добре, ако сте готови да започваме. Да, готова съм. Разгледахме вашата кандидатура и тя беше доста добра, така че да преминем към първия въпрос. Имате ли трудов стаж? Да, имам трудов стаж. Завършила съм бакалавър по специалност счетоводство и контрол в УНСС София. Добре. Чудесно. Защо точно решихте да кандидатствате за тази позиция? Защото смятам, че имам нужните умения и ще изпълня задачите, които ми назначават. Чудесно. Защо трябва да назначим точно вас на тази позиция? Защото знам как да се справя с задачите, които вие ще ми препоръчате, и защото съм много позитивен човек и смятам, че тази работа ще бъде успешна. Какво образование и обучение имате? Магистър съм по специално счетоводство и контрол и съм завършила курс за работа с счетоводни програмни продукти. Добре, супер. Какви умения притежавате? Комуникативните умения, които притежавам, са позитивно мислене, разбираемост и лоялност. Благодаря. Добре, какви други езици знаете? Английски език. Какво ниво? Ниво Б. Какви предизвикателства се срещала в предишната си работа? Намирам работата в областта на счетоводството за интересна и отговорна и съм се справила в критични ситуации. Чудесно.
Какво заплащане очаквате от нашата фирма? Според това как се справя с задачите, които вие ми препоръчвате да направя. Чудесно. Как виждате себе си след около 5 години в нашата компания? Ами като много успешен работник, който се справя с всичко, което се случва като цяло. Добре. Имате ли други въпроси? Да, имам други въпроси. Работното време, да попитам за него. 8 часа в работен ден и в 5-дневна работна седмица. Имам още един въпрос към вас. Слушаме ви. Какви социални придобивки предлагате? Ами ние можем да ви предложим допълнително здравно осигуряване и ваучери за храна. Благодаря ви. И ние благодарим, ще ви се обадим за допълнителна информация. Беше Беше много много приятно. приятно. И на Леглени мен на беше вас. приятно. Чао. Довиждане и леглене. Легани на вас. Представяме ви симулация на интервю за работа учебно-тренировъчна фирма Уникални технологии ООД с помощта на госпожа Камелия Любомирова и Николета Лазарова. Ние сме ученици от 8 и 9 клас, специално с електронна търговия. Благодарим за вниманието.